Здравейте, здравейте, прекрасни слънчеви хора! Настанявай се удобно, защото онова, за което ще си говорим днес, е изключително важно, полезно и прекрасно, така че ако не си си направил любимото ти кафенце или чайче за точно тази част от деня, сега е момента да се настаниш, защото започваме веднага. Една тема, по която аз продължавам и продължавам все още да се уча, защото аз също усещам, че имам още много какво да надградя в самата мен. Как да надграждаме себе си и въобще умеем ли да надграждаме себе си? В момента, в който станем от леглото сутрин, като че ли първото нещо, което изниква в главата ни, са целият списък с задачи и неща, които предстои да изпълним, да направим. Искаме от себе си винаги най-доброто и обикновено даваме най-доброто от себе си през деня. Обаче, забързани, препускайки, улисани в това да гоним все нови и нови задачи, умеем ли да поспрем? Умеем ли да осъзнаем всичката онази купчина с неща прекрасни, които сме свършили? Умеем ли да се наградим? Защото много често, започвайки някакво ново начинание, в началото ние трудно можем да видим резултатите. Особено когато е нещо, което е свързано с някакъв нов здравословен навик, именно в тези дългосрочни аспекти, които искаме да променим в себе си, много лесно се обезкуражаваме, защото в тези аспекти понякога резултатите искат малко повече време. И когато ние не забелязваме малките стъпчици, които сме направили, онова, което се случва е, че започваме да губим интерес, започваме да губим кураж, започваме да губим сила, смелост и вяра в себе си. Само защото не умеем да забележим истински големите крачки, които правим. Много често това се случва на най-успешните хора. Хората, които най-добре се справят с задачите си. Хората, които изключително педантично изпипват всеки детайл. И те толкова много са целеустремени в следващата задача, в следващата, която предстои, в новия връх, който трябва да покорят, в следващия аспект, който трябва да завоюват, че забравят най-важното нещо. Забравят да осъзнаят пътя, който са изминали до момента. Или, както сме си казвали много често, онова, което се намира между твоето сега и мечтаното бъдеще, е настоящия момент. И именно осъзнаването за онова, което сме успели да постигнем, е онова, което ни дава горивото и куража, за да продължим напред. Обаче много от нас се изгубват в цялата тази работа. Понякога се усещам, че го правя и аз. Колко е важно, след като изпълниш една задача, след като си покорил макар и малък връх, да намериш начин да се наградиш. Да се наградиш е като да се надградиш. Всъщност искам да забележиш, че наградиш и надградиш са абсолютно идентични като начин на изписване, само с една буква разлика. И това никак не е случайно, защото умението да празнуваме дори и малките победи ще направи няколко много важни неща в живота ни. На първо място ще започне да ни учи да забелязваме тези победи, защото прекрасно и слънчево същество, не забелязваш големите и малки крачки, които правиш в пътя ти напред. Толкова много сме съгледани в следващото ниво и следващият етап и новия връх и всяко следващо нещо, че забравяме да осъзнаем, да се насладим, да се надградим и да се наградим за това, което вече сме успели да направим. А когато не успеем да забелязваме малките върхове, ние няма да можем да се радваме и на големите. Какво се случва, когато започнем да правим това леко награждаване? Започваме да приучаваме ума ни да забелязва малките, големи и огромни успехи и победи, които постигаме ежедневно. Тук не става въпрос за тези 2, 3, 10 или 15 огромни неща, които си направил, например, през тази година.
Тук става въпрос за малките, големи неща обаче, които си направил в днешния ден до момента. Просто не си им обърнал внимание, просто не си ги забелязал. А когато ги пуснеш просто е така да изтъкат от живота ти, ти всъщност не осъзнаваш крачките, които правиш в посока напред. От една страна, по този начин, тренираш ума ти да търси именно тези връхчета, които си успял да изкачиш в днешния ден, или през тази седмица, или в този сезон, или в този етап от твоя живот. От друга страна, правиш нещо много важно. Мотивираш самия себе си. И правиш така, че със всеки малък връх, който постигнеш и малката награда, която успееш да си дадеш, ти създаваш в мозъка едни връзки на положителна настройка. Едни връзки на приятни хормони, които започват да се отделят, и едно приятно усещане за това, че ти си изпълнил онова, което си направил и си го направил по най-добрия възможен начин. Дори да не си стигнал до край, дори задачата, която има пред теб да е огромна, направи я на малки части и със всеки етап, със всяка малка част, която успяваш да преодолееш и да покориш, награди се с нещо мъничко. Сега съм уверена, че повечето от нас, които нямат навика да правят тези неща, дори не могат да се сетят как да се наградят. Веднага ще си кажете, ама аз не мога да се наградя, нямам финансови възможности, нямам време, не разполагам с нищо. Какво мога да дам на себе си? Така ли? Напишете ми какъв е вашият начин да се награждавате. Но такива начини има много. Като, например, да отидеш на галерия или да си подариш половин час с любимата ти книга, за която все не ти остава време, макар и да е късно вечерта преди лягане. Или просто да си отделиш време и да помедитираш. Или просто да си дадеш малка почивка от 10 минути и да направиш едно леко кръгче някъде в региона, където работиш или живееш, в най-близката алея или горичка, където, или парк, където наистина да ти бъде приятно. Хиляди и хиляди са малките неща и тук е много важно да накараш ума ти именно това да направи, да ти услужи и да измисли онова твое вкусно, любимо нещо, което би искал да направиш, но все нещо не ти достига, за да го направиш. И понеже казах вкусно нещо, сега, тук е много важно да направя едно изключително градивно уточнение. Ако, например, наградата, която трябва да си дадеш, е свързана с умението ти да се въздържаш от определен тип храна. Примерно, решил си, че леко ще намалиш сладкото. Наградата в никакъв случай не бива да бъде точно в тази посока, от която ти си направил някакво леко ограничение, след което си се възгордял от себе си и си си казал, нека сега да изям един шоколад или едно огромно парче торта, защото аз успях да се въздържа. Както казва моя татко, трябва да я наградиш тази душа, която успява да се въздържи от това нещо. Не, не се награждава и никога в същата посока, в която си успял да направиш някакъв тип градация. Например, ако си човек, който не може да се въздържа да купува някакви неща, не бива наградата ти да бъде точно от същия сорт. Да отидеш в мол и да се наградиш, като си накупиш някакви неща. Или ако е някакъв вид ограничаване от храна, която ти си преценил, че за момента е много добро за теб, след това да отидеш и да се наградиш с огромно количество храна. Намери друг начин, намери друг стимул, намери друг тип удовлетворение, удоволствие, което да дадеш на сетивата си. Вземи си хубав билет за концерт, например, някакъв концерт, който обаче след това, когато отидеш на този концерт или когато седнеш да четеш любимата ти книга или когато си подариш време за медитация или за семинар или всичко това прекрасно, от което имаш нужда или дори просто време за кафе. Отиди и направи това с осъзнаването, че това именно е твоята награда. Почувствай наградата, почувствай удоволствието от това, че в момента това, което правиш, го правиш, защото всъщност ти си постигнал онзи малък връх, който толкова много си искал да постигнеш в
през този ден или през тази седмица или в този цикъл, в който ти си го задава. Прекрасно и слънчево същество, умението да спреш, умението да забавиш, умението да осъзнаеш и след това да се наградиш или надградиш. Ето това е едно от големите изкуства, които аз продължавам да уча и които вярвам, че учейки ще помагам и на теб да се замислиш върху тези неща. Защото точно толкова, колкото е важно умението ни да бъдем последователни, да упражняваме волята си, да упражняваме правото си на свободен избор в различни етапи и аспекти на нашия живот, точно толкова важно е и способността ни да поспрем. Способността ни да забавим. Способността ни да се насладим, да празнуваме. Да празнуваш живота, да празнуваш победите, да празнуваш малките успехи, които си успял да докоснеш. И по този начин, създавайки нови мозъчни връзки, нови усещания, ти още преди да се впуснеш в новата задача, колкото и трудно да знаеш, че ще е тя, колкото и труден, че ще е пътя до нея или намирането на решение, някъде в мозъка ще се случат едни връзки, които ще накарат приятни хормони, приятни усещания да се излеят в теб, защото ти ще знаеш, че колкото по-сложен казус си успял да решиш, толкова по-приятно удовлетворение ще почувства след това, поднасяйки си именно твоята прекрасна награда, твой начин да празнуваш по начина, по който на теб ти хармонира в момента. А такива начини, не се оправдавай, а такива начини има стотици хиляди. Само трябва да помолиш ума ти да ти помогне и да те насочи в тази посока. Само трябва да запиташ себе си какво е онова, което в момента би те накарало да се почувстваш още малко по-добре, отколкото в момента. Ето това е. Защото да, от една страна е невероятната ни способност, невероятното ни умение да действаме, да даваме напред, да правим правилните неща в подходящия момент. От друга страна е когато успеем да ги направим, умението да забавим, да поспрем, да осъзнаем, да осъзнаем. Или както казват бедуините, да поспрем за малко, за да дадем възможност на душата да настигне тялото. Твърде много препускаме, твърде много бързаме и твърде малко време си оставяме, за да осъзнаем какво всъщност сме постигнали. И случва се така, че дните ни минават, без ние дори да сме осъзнали колко много големи крачки сме направили. Само защото непрекъснато гледаме към следващото, към новото, към следващия връх, към другото нещо, към което да се впуснем. И само защото не сме успели да осъзнаем онова, което вече сме постигнали. А прекрасно и слънчево същество, балансът е именно между двете. Балансът е именно там. Преди да продължиш, преди да се хвърлиш нататък, да осъзнаеш, да си благодариш, да почувстваш удовлетворението, да отпразнуваш живота, да отпразнуваш способностите ти, да отпразнуваш новото ти умение, да отпразнуваш новото ти право да проявиш своите мускули и да отстояваш онова и пътя, по който вървиш. Много вярвам, че това лайфче ще те открие в точния момент, в точното време, в което наистина да осъзнаеш тази малка, но наистина безценна истина. Да поспреш, да се наградиш, за да надградиш. Да се наградиш, за да надградиш. Ето това е едно огромно съкровище, което с огромна радост поделям с теб. А сега ти пожелавам да се гримираш в най-красивата ти усмивка, да се облечеш в щастие и радост и точно така да продължиш твоя прекрасен, вълшебен, меден и изключително дъгичен ден. Защото животът е прекрасен. Изпращам ти цялата си светлина и добронамереност и ти пожелавам да имаш един истински вдъхновен ден, за който да имаш много малки поводи, за които да се наградиш, за да надградиш.
да се наградиш, за да надградиш. Вълшебен ден е денят ти, до скоро!